Hazır. Hazır. Hey! Oké! Hier ben wat in. Hey! Aber kör bak. Hey! Ali değil. Yes. Ay! Bak bak sen de payış be ha. Gel yanına diye be. Abi ana ya le soluna koş. Uğraşam beni gel ya. Mal kudu meliska. Vamos gene. Bak Gandhi. Tak może tutaj myśleć jak tam Fred Michael Jackson. Ja. Aj! Nej. Şey, Janko. Fica tosco. Bob. Tosco. Mais um. Esqueci. Nem değil. Ay ay. Ah. Çakma. Çakma. Ah. Ya pela campeão. Ya vaya baju. Ya vaya baju. Ya vaya baju. Опа. Кажи что за България? Нещо за България, но много интересен. Нещо интересен. Наркомана. Кажи нещо за България. Искам да говорим мусли наркомана нещо за България. За силата. Вижте, абат, какво ще ти кажа? Да, За слушам. България аз искам да говоря. Да. Говори нещо за България нещо. Да говоря. Не е за него. Не е за него. Може да иска работа. За какво? За какво? Виж ме, братле, какво ще ти кажа сега? Чупиха контейнера! Гледай, как ги чупали, бе? Едно тук, виж, как може да хвърлят на какво се случва? Ей, джестики! Ей! Кажи ме, кажи нещо, бе! Ама искам да говорим! Да. Аз съм от Киева. Оте, сърване! Сърване! Хайер, oynama. Çakma. Oynamayın Sen oynadın benimle maytap. Haydi. Dobre. Ayşe. Koş. Buyur be. Oraya sikeceğim abi. Bak да са това, не чук. Да. Кажи нещо за България. Нещо за България искам да говорим уси наркомана. Има красиви момичета за мен. Ето си не от там. То с моето име. Той. То с моето име. Ередено ти е. Да пле. Абе, не носи. Гледай го. What? Yaptım beri. Фото видео бедредин? Да, братле. Искам да говоря нещо. Да, кажи. Дай малко тука. Малко назад. Да. Тия. Да. Как можеш те да правят? Аз съм батонка. Бе, да ти ба мъчето Гериден да прави мъчето. Дето знаеш, ми делите. Нерей. Нерей. Орай. Ето така. То смискин. Кажи какво да. Нещо.
Да. Искам нещо да кажа за муси наркоман. Да. Ушите палтос, Проблеми направил. кератос, Гледаме. мератос. Шкаповка направил. Шкаповка и мазука. Ти ли бе? Ота мазълката. Не бе, той бе, брат, той. Джур, джур. Абе, той бе. Не бе, той бе. Тос бе. Той. Да, тос. Той. Ай, стига. Ай, чувал каже ти. Тос. Ебе, Слушай си. Идиш ми. искам тук с терекот. Терекот, да. Тук искам да правя ти Салангът. програма. Саламите, искам да бои свети. Червен зелен. Червено, зелено, Бяло. бяло. Знамето на България. Както трябва да става. Да. Дечичка. Искам. Първо Да ги барти у дома. Бар, снег бар. да. Синек бар. Дева. Да стане синек. Тева. За младите. Да стане синек. За млади хора. Синек? Иска ли там карамбола да го направите? Програма да направите. За младите. Бате, вижте, Коста, чупиха. Ко чупиха? Програмата. Програмата друго? Чупаха ми хуя.